дошли в следващия епизод на Skywars Hypixel, където почнахме веднага, влизам в игра и не бях в кейджа. Веднага почнахме, затова имам сега. Добре дошли в следващия епизод. Така, има нови работи в Hypixel, като примерно нови мапове има, не знам дали съм снимал на тях, не мисля. Има няколко нови мапа. Нова игра, която се казва Sky Clash. И друго. Другото е, че той ще го убия. Да, и че има нова подредба на Fishing Roda. А той ще ме смаже. О, мага! Про. Yes. Промених малко така вида на инвентара си. Fishing Roda на 2, на 3 лъка и на 4 това. Запалката, другото, или огъня по-точно. Другото не съм го променил. Така. Шарп двойка не е имал. Шарп двойка. Така, първи ли сме по средата? Не мисля. О, може би сме. О, джакпот. 8 ендерпели, никак не е зле. Да, първи сме по средата. Или пък верно не сме. Вау! Ще го убием! О, добре. Убихме го, Regeneration-ка. Така. Нека да си набием изпитката. Къде е последния? Добре, това го изиграх доста. Добре. И не съм автокликър, защото ще ме банат, ако съм автокликър. Просто съм загрял. Сега се смеят в коментарите, аз знам, ама. Ако ще те вярвайте, метнах си ябълката. Но. Къде е последния? H-Code. Дома CPS2. Къде си, мой френд? Сега гледаме, той някъде на островите. Може би Shifty, ама не знам. Май го видях. Да, точно така. Сигурен съм, че е той. Той наша няма нищо. И GG. Първа игра. Може би ще има две. Та информативно вече наистина може за 100 път го повтарям, че ще качвам редовно. Но просто нямаше на какво и няма късмет. Нали, в игрите им домързя. Иначе днес може би ще кача 2 клипа, което е събота, 1 октомври вече. И следващия може да подскажа малко, че ще е в Mineplex, защото поради 1 октомври специално за клипа ще отварям и Magical честове, или там както се казва. Защото съм ултра. И тази игра обаче съм Full Diamond с Sharpness 1. Само да не ме бутне това, че ще рейджна. Ще играя тактично. О, добре, приятел, цели си ме. Ато той има лък. Спасяваме. Нещо за взимане. Ще взема и това за всеки случай, ако искам да направя нещо. Защото че си е нужно, той пък идва към мене. Като мене. Същата реакция. Няма да откажем да го убия. Вау. Онзи чекали ли? Не знам. Той ме е умрял. Така, взимам това. Идеални сме. Да, това ме е умрял. Там виждаме енчантирам. Той пък чупи честовете. Приятел, няма да чупиш честовете, когато аз съм тук. Ясно ли ти е?
Учи си метна и двете работи. Раде! Не ме би отзаде. Добре. Окей. Така. Мисля, че съм тъпа. Как дойде, бе? Как дойде, бе? Добре. Добре. Трета игра ще имам. Все пак е умен. Хубаво клинъпна. Но както и да е, това е играта. Не винаги печелим. Това е същия мап. Окей, бронята ни пак е добра. Може би. И този път бързо ще отивам по средата, защото не искам да открадна с хубавите работи. Окей, бързо. Да взема тия долу. Окей, Power 3 за доста стрелички. Добре, спидка. Идеално. И последните горни честове. Идеално. И Power 5. Какво по-хубаво това. Само меча куца. Но пък имам спидка. Да, ето го първа, който ще се пофайта. Той пък не му умира, бе. Мама ти деба отзад. Пак ли, бе? Това лайно там си просто се боя. Той е бил оня до мене. Шибан букук. Добре, както да, надявам се клипът ви е харесал. Това беше нещо като информативно клипче и една победа на Skywars, което не е зле. Само че нубовете, нали? На единия не е нуб, ама той като клинуп в тази игра. Както да е. Така, утре също ще има нов епизод на нещо си. Няма да знам какво, но да, казвам се направо какво ще има по-късно тази вечер или все пак, когато да е. Да, абонирайте се, ако ви е харесал клипа, нали, ако искате още харесайте го, споделете го с приятели и да, епито ще може да не го няма в описанието, то вие знаете сервера mchypixel.net. Да, и чао!